Ама къде си, бе, кажи? У малата, ама Добре, какво ще идеш? Пешачи идеш оттам. Па, ако се прибереш тази вечер, ще те бият ли вашата? Ами, ще се направят много. Това ще се пусне с качеството. Не мога сега да пускам. Що вече пусна? Ти го спри. Спри го. Не го спирам. Аре, па ти, бе. Аре, пусни. Аре, пусни кшората. Камъка! Ох, извинявай. Няма нищо. Това е шоколад. Абе. Що си свърли шоколада, бе? Свърли, обаче, Дай дам му, друго. дай му. Не, дръж си го това. Излез си го. Дръж си го, бе. То дали му даш шоколад, бе, човек? О, дали фърниш. Ей, вземи го, бе. Держи, какво го фърляш, бе, човек? Мази, какво фърляш шоколада, бе? Няма спеса. Ей, не дай спеса. Откажи го, бе. Откъде имаш то шоколад, бе? Кой ти го купи? Зато фърга нещо нагоре, нещо му удари, тук имам шоколад. Шоколад ще вика, извинявам, Ама е културни. Да, бе. Гледай го, дали има пари това. Да, бе, да не ме пипа, бе. Това е. А пара, кой си Има тук, това е. Кой чиз, бе? Па какво е, албе? Абе, съжи. Абе. Канка ли има за мен? А друго какво? Шунка. И сок, а леп има. А леп има. А тапиния кой? А, майко! Не, пипа. Абе, глед. Аз ще я учи некото. Ето, сега че ги мрък. Що ще те бием я? А, познаваш баща ми, бе? Познаваш? Дала ли ти е пари? Що? Що се крънза?